сме Donut Gaming BG Channel. Аз съм Алекс, а нека моите приятели сега се представят. Здравейте хора, аз съм Виктор. Аз съм Теро. Аз съм Мартин. И да, сега малко ще ви обясним за канала. Ще снимаме на много игри, като League of Legends, Counter-Strike и нека те ви кажат още някой. Аз съм на agar.io. Аз снимам заедно с Алекс Беги на FIFA. Да, в това на FIFA, на Лига. На Майнкрафт ще снимаме. Да. Марко ще снима на... Тук ли си, Марко? Assassin's Creed 2 и FIFA World. На Battlefield. Може да, и на Battlefield 3. И също така с много игри, като превъртим тези, естествено. Няма как се превърти, те също, но това няма значение. А па защо се кръстихме Донът? Защото обичаме Донът. Да. Ще ми дойде така. Мислихме и Алекс го измисли. И да. Покажи също банерчето така, е. Покажи ни банера. Това е банера ни. И аз аватара ще ви го покажа. Защото нещо винаги не се вижда в началото. Опа, грешка. Добре, няма да го покажа, сега ще го видите. Добре, също така ще правим анбоксинги, влогове. Даже може би скоро ще направя влог за Виена. Добре. И да, ние бяхме Donut Gaming Channel. Това беше нашият инфоклип. Дано ви е харесало и очаквайте клипове на всички игри. Виждате.